Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Една от най-забавните игри, разбира се. Преди да започнем, ако желаете още на нея, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За всички, които все още не са разбрали, вече може да си поръчате книгата ми Светлината за цянката онлайн. Красота, красота, красота. Мале, това тук се отразява и седи зелено и най-вероятно ще бъде изрязано. Реално е жълто, но просто доста отразява. Та, всеки един от вас, който си поръча книгата, тя ще дойде с автограф. Линк към нея ще може да откриете долу в описанието и ако си я поръчате днес преди 4, утре ще бъде при вас. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Я да видим. Кво е това? Къде си? Ето тук, влизам в тази стая. Please, да don't load какво пише. Points, please. Да, това не е японски. Тук какво пише в тази? Това са правилата на играта. А то навсякъде пише едно и също май. Да, еми добре. Давай напред тогава. Добре. А каква също... ни е целта? Как започва нивото? Това не е... Това е само началото, лобито. И сигурно е отвънка някъде. А не, чакай, виж, има стрелка тук. Да влезем в тази? Мисля, че да. А, ето, почва къс сега. Има анимация! I don't want to study. Брат, това е първото ниво, което играем с анимация. Той е по-брутално от истинските нива на играта. А чай, че ми завива свят, бе, ей, спри! Хипнотизирах. Как хамстер се чувства? Аааа, виж! Охо! Чакай! Буквите ли трябва да сложим? Да, трябва да съберем буквите, давай насам. Чакай, не бързай. Той има някакви асансьори или какво са? Може би насам трябва да тръгнем първо. Чакай, виж. Или? Това не може да... не може да ходиш по въжето. И сега? Трябва да са с асансьорите май. Точно както ти каза. Да, ама как... ето бе! Да, викни го! What, брат, това е брутално! Бърто, Василе! Бърто, че... То пада! Айде, изостави. Това е най-бруталното ниво, което сме играли, не мога да отречеш. Еми, за сега, да. Можеш сега да бъгни и да видиш колко няма да е брутално. Аха, не го кълни, аз съм пари, ти фъкъпна. Чакаме, обаче да падне и другото. Също, защото нямам какво да правя. То да не се респауна на друго място. Монстре, ти го прокле. Четворката не бъгна. Виж, четворката бъгна. Мисля, че така трябва да стане. Не се показва нищо никъде. Отивам да я пипна. Защото аз не я докоснах. Трябва да скочиш да я допреш. Аха. И сега няма да успеш да я допреш. Ето, респауна се. Добре, чакай ме. Няма, по-отделно. По-отделно ще го правим. Е, как по-отделно? Еми, по-отделно. Защото то доста добре, бързо чакай. Пада. Мале. Стой, батко. Ето, го мина. Е, много ясно, first try. Let's go! Айде! Сега не трябва пара, защото направих сейф. Ама то сейфът ти ще ми изключи само, защото те телепортира на друго място. Видях! Опа, аз съжалявам. Ела, тук има мостове. Тук има два моста, чакай. Аз тръгвам по единия и по другия. Как да разберем, че единия не е фейк? Стой. Единия ще умре, другия няма. Аз ще си сложа кара... Тръгвам. Това не е мост, това не е мост, това е трамплин. Да. Нещо не е наред с този трамплин. Да, ти не знаеш да скачаш. Не, бъгнах в него, виж ме. Аз бъгнах в него. Рип монстъре. Чакай, бе, не исках! Аз не исках да скачам все още, то ме изсвърли. Нали всъщност целта не е... Не знам всъщност как ще го направим. Вече се е засилил, така че може би сега ще успея. Ами не. Няма то. Знаеш какво? То трябва да се хвана. Почти успях. Давай надолу трамплинчо. Дай, не може ли да сложим нещо на... Ето сега. Оп! Ето аз го скочих. Разбрах го как е. То... Добре. Чакай, Васе. Идвам. Малко ще се покатеря, че... Твърде раничко скочих. Гледай бе, въобще не мога. Добре, аз съм горе, пак стана сейф. Не трябва да фъкъпваш. Какво казах? Това е най-бъгавата гнусно
наумно нещо, което съм виждал, не без това не ми трябваше. Така, ето това, я буквата, трябва да се качим в това. Давай, идвай. Давай сега напред. Стой. Да давам напред. Я хвани буквата, може би ще тръгне само. А, чакай, виж. Какво бе? Аха, звездата. Натисния. Еми, нищо не става. Ще кача. А, тук отгоре май има такива. Ще... Мисля, че оттам трябва да те пусна. Да, чакай. Чакай ти, стой вътре, трябва да те включа. Няма! Я ще дода. Какво ще дойдеш? Как ще тръгнеш на това? Като искам отидеш да видя какво има. А. О! Мини паркур, ти падна, нали? Аз не разбирам какво трябва да правим, ето тук има някаква дупка да вкарам. Има звезда! Човек, трябва да, звездата! Добре, трябва, разбрах. Поза мене. Добре, айде, ти не направи уния работи, направи ти това. Изчакай го! Мале, какъв си нагъл! Гледай го! Чакаме. Ай, пусти се, давай, скачай! Браво! И сега какво? Да, буква Д. Да, буквата ни трябва. Ама звездата не ли... Пусна ни я долу. Напускам и звездата. Цак. Добре, само че... Добре, слизам. А! Чакай, не излиза от купчето! То отвън не може да се вземе. Моля? Или това трябва да се дръпне? Не, не може. О, чакай! Да, разбрах го какво е. Трябва да го направя пак паркура, майка ти. Ти тук трябва да отвориш нещо, има някаква врата. Да, видях какво трябва да направя. А, ето бе! Излезе! Не може ли повече? Добре, не може. Трябва да вземеш звездата. Е, фърли ги, не мога. Той е шкаф. Внимавай, от тази тука страна хвърляй! Оме, духа назад бе, брат! Как така? Ето. Добре, готово. Айде, слагай буквата да тука. Това е. Чакай, звездата не съм донесъл. Е, не ти трябва май звездата. Трябва ми звездата, за да тръгнеш. А, да. Не ще. Да, бе, не ще, без звезда няма да тръгнеш. Само трябва да се метна отгоре. Оп. Мале, какво си желирано. Айде де, оттам ще го скочиш. Ти пък не мога да го мина оттам, ако не виждаш. Що да не можеш, имаш шкаф. Ето сега тук го скачвам. Добре. Защото не мога. Защото не стига нищо до там. Айде, мистър звезда. Айде бе. Давай, вкарвай. Чай да изляза, за да не тръгне само. Така ще я вкарам. Ето светна. А, то, това подреди път до Адъто. А, онова сигурно ще го дръпнем с... После, някакъв. Да, я чакай. Да, не ще. Еми, давай. Почвам първи ти да не почват да изчезват. Опа. Изчезват ли? Не изчезват. Ние все пак ще го спидраннем, защото сме професионалисти. Опалянка. Сега ще ви скеви да паднеш накрая, опалянка. Тук има нормал, книга. Пу за мене. О, за мене, майнат. А чакай микроскопа да го проверим отгоре първо. О, да. Пусти ме. Катеря се, не те пускам. Оп. Няма. Дупката е моя. Айде, ти смята уравненията, аз по математика не, 9, не съм смятал нищо отдавна. 135 на 5 е 26. Тук грешката е моя, защото разделих 130 на 5, а не 135 на 5. Опси. Плюс 8, 34, готово. И сега трябва да напишем 34 тук. Къде е 34? Трябва да го 3, сложиш 3, 3. В кутийката. Взимай четворката. Що четворка? 36 казах. 34 каза, за това ти включи. И какво ще стане? Абе, нека дърниците! Кво го сложи като някакъв? Махни се. Четворката трябва да бъде сложена хубаво. Гледай как се. Не го ли зачете? Не, трябва да го наредиш номера като хората. 9 по 15, 135. Точно така. Делено на 5. Е 27, аз... Ай!
Объркал си сметката. Айде. Чакай, аз как го изкарах? Аз 26 си казах. Опа. Истината е, че забравих какво казвам, но май казвам наистина. Да, 26. Да, 26. Опа, чакай, аз накрая го оставих 30, да. Се тая. Опси. Мани се 4. Айде, оставам ти честа да го наредиш ти хубаво. Чакай, то беше 27. С колко трябваше го добавя? Буквално с едно, ако е било 26. Еми, сега трябва да стане нещо. А, ето бе, подреди се път. Да. Уей, този е колата, ще се чакай. Чакай, мога да те на... Не, по-добре не. Аз деля 30 на 5. И си викам 6. А то било 35. Така. Точица трябва да сложим. Трябва да... Везна. Трябва да качиш, за да ме вдигнеш горе. Давай. Вече ай ще пробвам първо с 5 кг. Не, повече от 5 кг съм. Бе, чакай, бе. Не, тук от другата страна, бе, маняк. Да, бе, ама как ще ги качвам? Ти отиди от тук, аз тук ще ги сложа, ти ги сложи от другата страна. А, не, чакай, не, бе, то не да, трябва, ти трябва да ме вдигаш мен. Да, бе, видях. Ама как да го кача? Слез от там. Слязал съм. Ела да ми помогнеш да сложа от тук. А, всъщност, да, така ще направим. Ето. Давай. Мистър 5 кг. Давай още. 250. Стой! Не, това е грама, няма значение. Да, трябва го... Стой, мисля, че вече ще мога. Иначе па ще стане много високо, май. Можеш ли? Не... О, можеш. Не, изтървах го! Държи го още. Я, качи се и ти на него, качи се и ти! Трябва да е застопорено. Много далеч отиде, то си изкриви везната, човек. Че скоча точно като и ти скачаш. Ама не, то си изкриви везната, не виждаш ли, че отиде много далеч. Чакай, мога да я оправя. Ето, аз я хванах. Мале, избутам и двете тежести. Трябват повече тежести. Добре, взимам по-тежките, къде са? 1 кг ще сложа допълнително. Ти ще сложиш, ама дай да я оправим първо, че много я изкривихме. Е, ти го вратни оттам. Ето. Ти трябва аз. 3 hours later. Стигаш ли го? Не. Сега стигаш ли го? Не. Сега? Е, аз паднах от нея. Чакай. Това, което направих, е, че просто почна да я дърпа надолу. А защо наистина не се беше хванал с ръката за пода? Готово. Не, не се бях хванал с ръката на пода, просто го дърпах надолу. Ето, сега трябва да направим това с книгите. Заедно или? Ми заедно, няма как. Това е лесно. Ари бе! Аре де! Ой! Опа! И последна. Давай! Йой! Накосам! Я сега да отидем какво пише тук. Трябва да направим... Choose the correct symbol for the... Трябва да направим... Да, уравнение. Трябва да решим... Само че как да го решим? С кои символи, да. Цъкай бутоните. Плюс! 5 по 8 е 40! 40! Да. Само че трябва да стане 11. Значи делено трябва да... Кое е деленото? Чакай. Ето трябва да ги цъкаш бутоните по няколко пъти. Да. Така. Делено? Добре. Шмук. Айде. Покарахме го. Къде е следващото? Ето път се. Ето насам. Оле-ле! О, това ще ни убие! Сряза го! Бутна ме! Ще го така това. Не! Ще го бреме! Васко, ще ти не помога, мога да се хвана! Ще те дръпна! Чакай! Хвани ме! Аре, братчето ми! Надолу. Стой! Аре, де! Чакай малко! Ама хвани си и си пусти газа, бе! Ето бе. Чакай.
Давай, хвани се с двете ръце! Набирай се! Къде, че едната ми ръка е бъгнала някъде. Давай, набирай се! Оп! Чакай сега, давай, набирай се! Стой! О, трябва да мине ръката ми отгоре обаче. А, добре, готово! Ох! Мале! Аз помислих, че като ме докосне ще ме убие. Направихме го. А, буквички. Пащай го. Чакай, чакай. Мале. То тази буква трябва да я изкараме всъщност. А тя е запушена. Ми трябва да влезем вътре. Не, има магнит отгоре. А трябва с магнит да го изкараш. То магнит не го бях видял преди това. А буквата ли трябва да изкараме или какво? Еми буквата най-вероятно ще се магнетизира, не знам кое друго може. Не. А, ето да. Добре, следвай пътя. Следвай мен по-скоро, аз съм по пътя. Добре, давай. Добре, това не са го направили бъгаво, така че... Не сам. Е, добре. Да. Опа. Цъката, цъката. А, стой тука, вече не е грешен път, това наспри! Ето отгоре. Василе. Няма отгоре! Не е грешен пътя. Тук. Ето... Не виждаш ли тръбите? Ми изглежда по различен начин, сега се оправи... От различен глиб ми изглежда по различен начин. Но сега ми изглежда, тука е свързано, няма значение, грешка му е. Не, аз го виждам едно и също. Да, сега, ето тук, където го гледам, вече се вижда пътя. Ясно. Аз го виждам едно и също, не знам ти какво гледаш. Защото го гледах не директно отгоре, леко. Оп, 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 оп. Ми се струваше по друг начин. Ай, изкарах я. Отправя. Така, абе, това беше готино. Абе, чак, аз мога ли да вляза? Абе, вас аз може да вляза без магнит да го направя. Е, така не е интересно. Прав си. Да, абе, не, какво ми го бутна тоя магнит отдолу? И ни остава май... Това е, май сме готови. Не. Дай са, ние сме... Ооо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 о Така. И сега какво трябва да направим? А трябва да добавим... Не разбирам какво правим. Два молива трябва да добавим, чакай. Два молива на липсващото. Сериозно ли? Ето, една четка предполагам. Е, чакай, не е светнало другото. Не е светнало, вземи молива! Не, четките са съжълт край. О, боже, то не ни я иска... А беше ни я иска, бе. А, лампи. Добре, ясно. Аха, сега пуза мене ся лампата. Ми, да, те има две, така че... А, така ли мисля, че една. Добре, готово. Са губички, нали? Аз си позна пак. Айде! Надявах се да е нещо по-сложно. То дори не е гумичката, какво е? Маркер, някакъв къс. Маркер. И айде ти си, пей на микрофонче. Що да пея? Еми не знам, вчера ми пя. Еми вчера си е за вчера. И готово. Дари ни буквата. Това е буквата? Не мога да я видя. А това не е буква, това е апострофче. Квадратче. Don't study. А, не, това е точка, бе. А, не, не, не. Ууу, гледай. Начертани път. Само да не вземе да изчезне са. Падна. Браво, то и аз съм малко пиян. Опитах се да го спочи, да го закратя. Оп, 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 оп. Аре, бе, игра, бе, спълни ме, де. Идваш ли? Идвам. Внимавай, пиянецо. Мале, как се лашкаш по това? А ти не се ли лашкаш? Не. Аз ходя на 4 крака, ако не знаеш. Да, виждам. А, игра. Пах ти маймуната. Да скачам за сейф. Много по-лесно е, много по-стабилен съм, така. Оп, готово. И тук горе има нещо финално, като гледам. Я да видим. А! Ай! Абе! Ръчка! Ай, ма угли! Ай, ай, ай! А! Не! Еми, джиджи, помогли ми, не я дърпай! Искам да видя какво ще стане! Давай, вдигай! Вдигай! Не видях, че си се хванал за мен. Не мога, много си тлъст. Оп, давай, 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 давай! Давай! Готово! Давай, дърпай ръчката. Дърпай си ръчката, толкова. Не, е, ти ще дръпнеш. Оооо, събраха се! Айде сега трябва да ги подредим. То само ще се подреди. Айде, това наистина е апостроф. Штрак, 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 штрак. Не, исках аз да ги наредя. Не ви ли е срам? Люп. А, суфетка.
Каква салфетка, бе, портал? Това... Към наркоманския свят! И пак сме големи. И сега ще ни върне в стаята. Е, това беше много добро. Но е, това може би е едно от най-добрите нива, които сме играли. Еми, той беше то, направихме го. И така, до тук ще приключваме с това брутално ниво. Надявам се да ви е харесало, защото аз лично станах много впечатлен. Надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.